потребители от YouTube, аз съм GTR. Днес ще играем Аркания. Обаче не беше като първия клип. В диска имам 2 игри. Затова реших този клип да направя. Всъщност затова реших на тази игра да направя клип. Общо взето е нещо като Аркания 1 и Аркания 2. В началото трябва да си избера какъв да бъда. Дали да съм Warrior, дали да съм Hunter или дали да съм Mage, т.е. магиосник. Аз избрах Warrior. Изглеждаше най-готин. Имам шлем, не го бях забелязал. И тази овца или коза не спира да ме следва. Тук чудовищата не са гоблини, както в предишната част, а са нещо подобно на динозаври. Има вълци и сигурно има и още много чудовища, но за които аз да не знам. Откакто започнах играта ме пусна с много силен меч, силна броня, щит и лък. И от онази там кула взех още един лък, мисля да си го сложа него. Само той къде е? Ето. Magic Power. Този е много по-добре. И взех още един меч. Тези същества какво ще ми пуснат? Зъби. Ако чувате сестра ми да говори, тя игра на една игра и се дразни. Аз падам в водата, което не беше добре. Аз като не съм направил сейф, сега кой ли знае откъде ще ме пусне. Ще стопирам клипчета и ще го пусна когато зареди. Ето зареди. Всъщност, тук явно ми е запазило. Овцата все още ме следва. Как пък изведнъж заваля. О, птици, нека да си спробвам новия меч. И новия лук. Този меч ги замразява.
Огнения майче е по-силен. Това майче моя замък. Оттам ме пусна и би трябвало да е моя замък. Да изпробвам дали мога да си взема стрелата. Не мога, това е малко тъпичко. Не леглото бе. Искам честа. Не леглото да е честа. Ще ме взема само сирането. Но ето поне да има нещо по... Какво е това? Последен чест, но вече в този да има нещо по-интересно. Брат, двама няма да взимам. Майче взех всичко. Използвах магия, за да тичам по-бързо, защото се бавя адски много. Вау, какво сте вие, бе! Шест, тук дали ще има? Май не. Насам има. Намерих нещо. Още две чудовища. Не го оцелих. Вие какво ще ми дадете? Айде, още едно чудовище. Това изглежда силно. Да, стреля огън. Ще проверя какво има в тази чест и мисля да спирам с клипа. Вау! Майче взех всичко.
Може ли? Нека си изпробвам меч, който взех. Ето го. Вау! Това е брадване меч. Ще ги убия и ще спирам с клипа. Ако те не убият мене... Вау, това е магическо. Оле, играта ме кефи страшно много. Това ще бъде всичко за този епизод. Ако клипът ви е харесал, дайте един лайк и ако искате, абонирайте се за мен. Довиждане!